Браво на мене, браво на мене! Защо гледам чата, не гледам шиваната игра? Кой е? Ох, майко мила, Брайан. Малко ще го ебеме, ще го ебеме. Ебеме го, аз мисля, че това нещо мога да направи. Got him! Got him! Oh, oh, oh! Got him! Got him! То замахна ли? Замахна ли? Замахна, да, ще го еде. Ще го еде. 3-0 за мен, май. Ако вържа, да е. Ако вържа. Тъп съм, майка му деба, тъп съм, прекалено рано го използвам, да, тъп съм. Браво на мене. Браво на мене. Защо продължавам да гледам чата, а не гледам играта? Защо продължавам да гледам чата, а не гледам играта? Браво на мене, браво на мене! Защо гледам чата, а не гледам шиваната игра? Окей, рематч, беме готово.